Замисляли ли сте се кой е човекът, оставил дълбок и траен отпечатък върху социалистическото движение в България? Васил Коларов е име, което се свързва с борбата за работнически права и изграждането на нова политическа система у нас през 20 век. Роден през 1977 в Шумен, още в младостта си, Коларов се включва активно в социалистическото движение и бързо се утвърждава като един от водещите му представители. Той е сред основателите на Българската комунистическа партия и посвещава целия си живот на идеята за социална справедливост и равенство. След Първата световна война, Коларов работи неуморно за обединението на левите сили в страната, а през 1923 година оглавява Септемврийското въстание. Драматичен и решителен опит за промяна на властта, който обаче е потушен с кръв. Преследван от властите и принуден да емигрира, той продължава дейността си в Коминтерна, където се утвърждава като значим фактор на международната комунистическа сцена. След 1944 година се завръща в България, за да поеме ръководни постове, включително министър-председател, и да участва активно в изграждането на социалистическата държава. Наследството му остава противоречиво, но приносът му към развитието на социализма и националната политика в България е неоспорим и продължава да бъде обект на изследвания и дискусии.